Тази песен е специално посветена на Ею, на баща му Тахир, на дъщеря му Сабрие, на сина му Таир, на майка му Шехер и на съпругата му Садие. В музиката зуби баба сънува баща си, в съня му се връща старите спомени. Той казва: да се радвам ли на тези моменти, които съм преживял? Той се разхожда заедно с баща си, после отива и при майка си и отново се връща към всички спомени. Тази песен е посветена на добрите хора. Косите ми побеляха, носех хляб у дома и работех неуморно, работех много и отгледах синовете си. Не лиших децата си от нищо. Бащата казва: работихме много и отгледахме големи и добри деца. След това Йоб казва: ще отгледам синовете и дъщерите си и няма да им липсва нищо. Съпругата му казва: аз съм до теб, винаги за теб и заедно можем да преодолеем всичко. Тази песен е специално посветена на семейството на Тахир. Бащата се връща от магазина с парче хляб, а най-голямото щастие е семейството, защото не всичко е пари. Заедно цялото семейство работеше и не лишаваше децата си от нищо. Очите му се пълнят със сълзи, когато си спомни за баба си. Очите му отново се насълзяват. О, майко, какво ли не направихме? Не оставихме децата си без нищо. Тази песен е специална, посветена на рода и семейството на